България. Пловдив. Най-старият жив град в Европа. Стария град, град-музей, разположен върху 3 хълма. Място за сътворяване и живот на уникати, създадени от пловдивски майстори. Регионална занаятчийска камара Пловдив ви кани да посетите занаятчийските ателиета в Стария град и да се насладите на неповторимо преживяване в тях. В Бакалова къща на хълма Небет-тепе, мястото на първите заселници във вечния град, може да видите следните занаяти: керамика, художествен текстил, изделия от царевична шума, накити от маниста, везба и народни носии. Във всяко ателие посетителите биха могли да си закупят уникални предмети, създадени от майсторите занаятчии, да проверят уменията си, като изработят сами изделия и сувенири, докосвайки се до самобитността на различните занаяти. За да видите обработка на стъкло, технология от 15 век, заповядайте в стъклодувното ателие на единствения българин, работещ по тази технология за издухване и изтегляне на стъкло. Работилницата се намира на улица Витоша 1. Друга провокация за сетивата и докосване до магията на занаятите са пролетния и есенния панаир на занаятите през месец май и септември, в които участват от 60 до 100 майстори занаятчии от различни занаяти, които показват отдавна забравени техники и материали за изработка на изделия от бита на нашите прадеди. Освен сувенирите, изработени с помощта на сръчните ръце на майсторите, ще отнесете със себе си и спомена за истинско неповторимо преживяване. Ателиетата са отворени от април до октомври. За групови посещения ще ви приемат по всяко време, ако направите заявка на телефон 032 62 75 96, 0879 83 95 77, 0888 710 239. Имейл rzkplovdiv@mail.bg. За актуална информация относно форумите посетете www.rzkplovdiv.com. Фейсбук – Регионална занаятчийска камара Пловдив. Изберете Пловдив – атракцията и магията на неговите занаяти.